Продължаваме с важната тема за ролята на татковците по време на бременността на жената. Димитрина Митрева е мой гост. Сега за страховете започнахме да си говорим преди рекламите. Ти каза, че това е нещо много важно, страховете на бременните. Те с какво основно са свързани? С здравето на бебето, с тяхното здраве? Да, страховете на бременните са голяма тема и обикновено те ги преследват през цялата бременност, като в зависимост от това на какъв етап от бременността те са различни. Понякога са свързани с чисто сексуалния аспект, което обаче е през първото тримесечие. Тогава жената е доста пасивна, доста затворена в себе си. Дори бременната жена формира една такава интровертност, една самодостатъчност, което още повече прави така, че мъжа да си каже, аз тук съм нежелан и много лесно да се отегли. Но след това, след първото тримесечие, особено във второто и дори третото, жената започва да става в общия случай доста сексуално активна. Тук вече би било грешка на мъжа. Първо би било грешка на мъжа, ако я притиска за това, когато тя не иска. И още по-голяма грешка би било, ако тя поиска и той по някакъв начин ни отхвърли. Това вече активизира... Добре, ама той ако не иска, какво да направи това човек? Вече... Ами толкова не иска, имаме сериозен проблем. Кой мъж няма да иска нещо такова при положение, че е толкова лишен от него? Ами ето, ти сама каза, тялото вече се променя. Укачило е 20 кг. И това, всъщност, и това всъщност вече е проблем. Защото тук жените преживяват това много, много мъчително. Това е грешка, която мъжете правят. Защото те, ето това е един от техните страхове. Ето аз се променям и вече мой мъж няма да ме обича, няма да ме приема като сексуален партньор. Това са все теми, които жените ги вълнуват. Друго, ако мъжът се преструва, само защото гледа нашето предаване, разбира, че тези поведения са изключително важни за развитието на бебето му, за щастието на жена му. Тя го отвръщава в този момент, обаче той на сила така се старае да изпълни всички указания. Това ще има ли ефект? Не. Ако един мъж има бременна жена, от която се отвръщава, тук имаме изключително голям проблем. И всъщност по-скоро целта не е да се преструва, а да поработи върху себе си. Дори бих препоръчала чисто психологически, за да разбере какъв е неговия проблем. Да. И по-скоро да се опита да го разреши, защото този проблем, мисля, дори не е толкова тясно свързан с неговата бременна жена. И ако го погледнем по-психоаналитично, по-скоро би бил свързан с неговата майка. Но това е друга тема. Всичко започва с майките, аз това съм го разбрала. Да. Добре. Страхове има ли още? Страхове бременната, преминават ли през суеверия? Имат страхове. Страхове свързани с раждането, страхове свързани с смърт много често. Тук много важна роля на мъжа е да е активен в комуникацията за тези страхове. Нито да ги отрича напълно, нито да ги задълбочава. По-скоро да изслушва жената, но първо да я изслушва преди да отрече и да каже това са глупости. И да намира някакъв начин да я утеши, да я успокои. Тук и другата парзалка, по която мъжа може да се подхлъзне. Тя е част от темата за страхове. Това са суеверията на бременната жена. Особено ако има някакви майки, баби в нейния род, които са носители на това суеверие. То би обхванало голяма сфера от живота. Как ще се роди, къде ще се роди, какво име ще носи детето, дали да се купят неща преди раждането, дори да се говори въобще за какво ще се случи след раждането. Всичките тези теми, ако... Тук е много важно мъжа да структурира жената. Тук е много важно да я опомни. Тук е много важно да я върне към действителността, защото всъщност всичко това с суеверията, то не е свързано с реалността. Така че това е другата важна роля на мъжа, да не позволява всичко това да се случи и жената неусетно в страха си всъщност да се подхлъзне в това. Общо взето това е и за суеверията, това е и за бременността. Това са основните моменти, в които мъжа може да допусне грешки. Също и за сексуалността, защото жената има много силно развита сексуалност след определен период от бременността. Добре, а възможно ли е мъжа да залитне в другата крайност? От прекалено старание, грижа и емпатия да прекали с съпричастността. Да, това е така наречения синдром на бременния татко, който всъщност има едно много особено име, което идва от френски и всъщност означава буквално мътене. И така мъжа започва толкова много да бъде ангажиран, а това е абсолютно другата крайност, да бъде ангажиран в бременността, че разбира се, освен това, което
което всъщност е много препоръчително да правят мъжете, и не го споменах, да посещават курсове за бремени заедно с жена си. И на прегледите да ходят на прегледи. Той започва буквално дори да се преживява, да става до такава степен емпатично съпричастен, че той самия започва да се превръща в бременен във всяко едно отношение. Тоест, гадене, нерви, корем? Има гадене, има коремни неразположения, има порасване на корема и увеличаване на теглото. Дори в тези ситуации е препоръчително мъжете да пият чай от джинджифил, чай от мента, нещо, което е препоръчително жената да пие по време на нейното гадене. И това всичко може да продължи до края. По статистики, между 11 и 65% от мъжете... 65. Да, между 11 и 65% от мъжете в днешно време всъщност развива този синдром на бременния татко. Ама това не е в България гаранция. Не мога да кажа всъщност какъв е процента в България, но в световен мащаб, по данни на Световната здравна организация, това е процента. И това е проблем, защото от една страна това е вид хипохондрия. Защото мъжа развива симптоматика, която всъщност е чисто физиологична, и това е хипохондрично състояние. От друга страна е психосоматика. От друга страна се обмисля дали да го вкарат като психично разстройство. От друга страна се обяснява като зависта на мъжа към това, че жената може да преживее бременността, той не може. Например, те не знаят на какво завиждат. Остави ги тези хора. Само нещо много интересно да кажа. Например, в Папуа Нова Гвинея има един обичай, в който мъжа изгражда колиба далеч от селото. И по време на раждането на жената, той самия застава в ембрионална полза и започва да имитира раждане, но там това е с цел той да привлече злите духове към себе си, а не към бебето и към раждащата майка. Но така или иначе има корени това много назад във времето. Има корени, да. Те се опитват, милите, да подражават, вместо да си гледат работата. Шегувам се, разбира се. Кажи ми, понеже отскоро е тема у нас, във все повече болници започват да позволяват таткото да присъства на раждането на детето си, което в други европейски страни е утвърдена практика от десетки години. Твоето мнение е какво и по какъв начин помага това нещо и на бебето, и на връзката баща-бебе, баща-майка, майка-баща-бебе? Това може би много помага на връзката баща-бебе. И мисля, че много помага на връзката баща-майка. Но забележи, че тук използвам термина баща-майка, а не любовни интимни партньори. Защото мисля, че на тази връзка доста вреди. Аз лично не бих препоръчала това като психотерапевт на никоя жена да попадне в такава ситуация, освен ако мъжа не стои от правилната страна на бариерата. Коя е тя? От към страната на жената. Тогава вече много. Това мисля, че е оптималният вариант. Хем мъжа присъства на раждането, хем не става визуален свидетел на неща, които няма да може да изтрие до края на живота си, и дори да твърди, че може, той никога повече няма да гледа на тази жена по същия този начин. Защото нещо много важно, след като жената стане майка, тя да продължи да бъде любима, тя да продължи да бъде любовница на този мъж, да има ролята на любовница в себе си, а тогава мъжа завинаги може да я заличи. Е, това много тъжно ми стана. Затова не е нужно мъжете да го правят. До момента, че тази цялата съпричастност и грижа, нали, кулминационния момент е по време на раждането. Защото и това е една подкрепа, от която вероятно жената ще бъде. Да, и това е много полезно. Пак казвам, ако е от правилната страна, той пак може да бъде там, пак може да й държи ръката, пак може да хване бебето непосредствено след раждането. Просто няма да види неща, които не би следвало да вижда никой друг, освен ако не е лекар. Да отделим сега малко време на това, което се случва веднага след раждането, защото един също доста специфичен и натоварен период и за майката, и за таткото. Там какво трябва да бъде най-адекватното отношение на мъжа към жената, предвид това, че тя изпада и в следродилни депресии, че има трети член. Да. Дай Боже завинаги в тази връзка. В общия случай раждането е едно доста травматично преживяване за жената, защото жената го преживява несъзнателно, а друг път съзнателно, като загуба на част от аза. Защото всъщност тя по време на бременността не приема детето като обект, той като част от нея. И тя трябва да се справи с нещо, което може да е много трудно за нея, именно да приеме бебето като нещо външно на нея, обект с собствен аз, и да го превърне в обект, но не в интимен обект. Нещо, което се случва много често като грешка, точно защото бащите се дистанцират. Самия Фройд, например, смята, че основната потребност на жената, от която тя се води принципно, не е да обича,
а е да бъда обичана. Uh-huh. И тук е ролята на бащата. Ролята на бащата и по време на бременността, и след раждането е да показва обичта и любовта към своята жена. Тогава жената ще има достатъчно енергия, достатъчно сили и това е най-добрата превенция за следродилна депресия, за да може тя да даде тази енергия, която тя ще получи от любовта на своя партньор, на детето. Yeah. Та ролята на бащата въобще не е чак толкова да се грижи за бебето или да обича детето. Ролята на бащата е да се грижи за майката. Тогава майката ще бъде щастлива, ще бъде удовлетворена и ще има любов за своето дете, защото тя вече ще се е захранила с любов от своя мъж. Та това всъщност е най-важното, което може да направи. Да показва грижи и отношение към жената. Като за всяка жена това е различно нещо. За някоя жена това може да бъде просто да изглади дрехите на бебето, ако в семейството се практикува тази практика. Може да бъде просто да се погрижи за нещо в домакинството или да я накара да се чувства красива. Когато вижда, че мъжът е предразположен много да се грижи за нея, много да я разбира, много да я огажда, да злоупотреби с своята позиция на уязвимост. Да премина в режим на всичко, от което се нуждае, да се удовлетворява от страна на мъжа. Като минем през домакинска работа, грижи за бебето, в един момент да мине в режим на постоянни оплаквания. Тогава това е следродилна депресия. Mm-hmm. Ако това нещо се случи, това е следродилна депресия. Жената започва да абдикира все повече и повече от основната си роля, именно ролята на майка, защото не може да приеме този обект. Тоест, тя не може да приеме бебето. Това е заради много силни страхове, несъзнателни тенденции. И тук си говорим по-скоро за психически проблем. Но абсолютно съзнателно до такава степен злоупотребяване, по-скоро не мисля, че е нормално. Ако някой го случва, пак говорим за психически проблем. Благодаря ти много, Дими, че беше мой гост. Продължаваме с новините и след това социална мрежа продължава.